Здравейте, приятели! Искам да ви представя още една от карикатурите на AdiArt. Като много такива може да видите на AdiArt.bg. Интересното в тази карикатура е, че всъщност децата са две, а де факто едно. Много интересна идея, която се опитахме да пресъздадим. Това е мъж, който е на 80 години. Това е същия мъж тогава, като е бил около 20 годишен. Идеята наистина е доста оригинална, като хората се опитаха да пресъздадат живота на човека. Той се е занимавал с услуги, светкавицата, отверката би трябвало и гащеризона да показва това. Също е работил на строежи. Карал е такси. От Поморие, може би виждате беседката на Поморие и морето. И като цяло това е цялата карикатура. На фото хартия в рамка с антирефлексно стъкло. Перфектен подарък за всеки повод. До нови срещи!